IQ Light. А жена ми дали ще я хареса? Здравейте, фенове на Outlet Cars. Днес ще ви представя Volkswagen T-Roc. T-Roc. Този автомобил е оборудван с двигател 1.5 TSI с 7 степена DSG, автоматична скоростна кутия. Този компактен и стилен SUV, съчетаващ смел дизайн и практичност, е оборудван с множество екстри. Виртуален кокпит с мултифункционален спортен волан, круиз контрол, Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink. Колата разполага с Park Assistance, както и с предни и задни датчици за паркиране. Въпреки компактните си размери, на задния ред седалки може да откриете много комфорт. Подлакетниче, с два къп-холдера, с два въздуховода за комфорта на задните пътници и два броя Type-C за бързо зареждане. T-Roc разполага с 450 литров багажник, а при сгънати седалки обема може да стигне до 1300. T-Roc. Това беше от мен за днес. Показах ви Volkswagen T-Roc 1.5 TSI с 7 степена автоматична DSG скоростна кутия. Този, както и много други наши автомобили, може да откриете на outletcars.bg. Нашите автомобили са за доказан произход, сервизна история и технически доклад за тяхното състояние. Заповядайте за свободен тест драйв на нашите обекти в София и във Варна.